Здравейте, аз съм Деви. Аз съм Дени. И ние сме Challenges! Решихме да кръстим този канал така, защото в него ще качваме видеа с предизвикателства от интернет. Ако клипчетата ви харесват, моля абонирайте се за нас. Първото предизвикателство е шегнещото предизвикателство. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Нека да продължаваме с видеото. За да разберем кой ще бъде с слушалките, ще играем камък, ножица, хартия. Тоест, който победи, ще мисли изречението. Да. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Пак ли съм аз? Добре. Хайде, давай слушалки. Слушалката са заплетени малко. Ето. А това ли е слушалката? Добре. Да, това е слушалката. Измисли ли се изречение? Ето ги слушалките. Да ви ги покажа. Добре, измислих си го вече. Някаква фантазийка е там. Не знам. Давай, пускай. Така, ще си ги държа, че леко се чува. Годзила яде лимони. Годзила яде лимони. Какво? Годзила яде лимони. Усили го малко. Колко малко? Той е усилен Добре. така. Годзила яде лимони. Годзила Яде яде лимони. портокали. Лимони. Лимони. Тоест, Годзила яде лимоните или? Да. Годзила яде лимони. Добре. Чакай сега да си го измисля. Ама те са твърде малки. Те са като бомбонки за мен. Добре, чакай да си измисля. Измисли? Аз тогава ще си сложа слушалките. Измисля го. Чакай, те слушалките са кръгли добре. Давай. Моята Какво? Моята котка Симба обичат да се показва пред камерата. Моята. Петела. Моята. Бомбон. Моята. Монаха. Моята Котка. Симба Симба. обича Обича. да се Да. се Да. Да яде. да се показва Показва пред пред камерата. камерата. Позна го. Много заглъх. Какво е изречението? Моята котка Симба обича да се показва пред камерата. Къде си да? Ми мисля, че яде. Ами да яде. После да си. Да. И така. Аз съм наред. Чакай, тогава ще дам слушалките, когато Добре, да си държа телефоната. Това е моят телефон. Готови измислих си. Измисли по-дългичко. Добре. Все кратки мислиш. Да. Добре, измислих си го дълго. Много дълго. Искай. Аз не съм го пуснала, ама. Пусна го. Ай, давай. То спира. Цветята на Цветята на съседите, съседите. които Каква? които са много дразнещи, Са много дразнещи, гаднички. дразнещи, Дразнички. дразнещи, Дразнещи. изсъхнаха, Каква? изсъхнаха, Съседа. изсъхнаха, Същата. изсъхнаха, Циганка. изсъхнаха, Изсъхнаха. да, Цветята на какво беше? Цветята на съседа. цветята на съседите, които са много дразнещи, изсъхнаха. Видях цветя, съседи са ви дразнещи са. Добре. Май аз трябва да отида да видя конката, защото стои тук. И сега се връщаме към... Добре, Симба просто бил в тоалетната. Нищо сериозно не е правил. Да. Така, сега си наред, нали? Да. Добре, чакай да си мисля изречение първо. Какво чакай, че пусна друга песен. Ще чакай да пусна. Ще го превъртя малко.
Чакай. Да се го такова. Знам какво ще ми изречението, обаче трябва да се го съставя. Значи. Каква хубава опашка има котката. Готова ли си? На На хавлията. хавлията. На Да. на Да. на Да. на Не. на съседа. Злата. Съседа. Злата. Съседа. Дядо. Съседа. Съседа. Е черна. Кафява. Черна. Розова. Черна. Черна. И има. И. Има. Няма. Има. Има. Ферари. Хавлия. Ферари. Квадрат. Ферари. Пират. Ферари. Ферари. Позна го. Черна има Ферари. Казвай какво беше изречено. Хавлията на съседа е черна и има Ферари. Да, позна го. Добре. А сега съм аз, после всички и свършваме. Ще чака да се намисли изречение. Искам да пия вода. Дай. Я да пия. Айде, давай. Защо се пие? Обицата Обицата е златна, златна. но Щом е много грозна. Да. Обицата е златна, но е много грозна. Мислех си го от някъде. Слагай ги. Чакай. Следна ли съм аз? Да. Чакай да мисля. Пердето на съседа, Давай, дръпнато си е го. то. Мога. Натискай. Дейница. Дейница. Драганова. Драганова. Обича Обича да пие. да пие. Чешмяна. Тя свърши писанта. Чух, че е чешмяна вода. Добре, ще си за ново изречение тогава. Ти го разбра. Мразя. Пясък. Мразя. Пряса. Мразя. Пляска. Мразя. Пляска. Мразя. Пие. Мразя. Пляска. Мразя. Мразя. Съседите. Съседите. Отсреща. Отсреща. Особено. Особено. Баба. Злата. Да. Какво е изречение? Мразя съседите отсреща, особено баба Злата. Да. Или Златка, коя от двете? Баба Златка. Се е зла. Да. Да, това беше всичко от нас. Това беше от И нас. до скоро. До скоро. И така, некой малкия Симба да ви каже чао. Чао. Чао, котиче. Чао. Да, това е моето коти Симба. И до скоро. Чао. Чао.